Ne, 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 ne
гости празнива. Ние са гости. Себастиан вече... Кога сме дошли тука? Себастиан го носи. Аля, коли! Аля! На здраве! От Алкофелия! На всички! Преме! We'll be right back.
Quoi, tu Ето момчето го каза. Аля, го вли! Атака! Го вли! Какво правиш там, говно мръсно? We'll be right back.
Thank you.
ми сривало нещо. Аз всичко ти ходи, ле. Ти ходи, ли си за пирата? Останалите групи в този прекрасен фестивал, в тази прекрасна вечер. Разкошно сте!